Оня деца пробва да бъде рапър, ако се сещаш. Той е рапър, Вало. Гледаш ме екрана, аз имам екран, нали? Да почваме тогава. Това ще е за влога в сряда. Ще е за влога в сряда. Най-вероятно. Между другото, този влог не излезе в сряда, излезе вторник. Или сега ще кажа. Да. Това ще е за влога в сряда, виж кога е излезе. 16 понеделник. 16 понеделник, тя каката е умна. Но тази седмица Личи между другото. съм решила да ходя да плувам. Вау! Ама човек! Не бе, тя се е удавила. Аз не съм виждал до всеки какво да плува. Ти? Фондюта е натежал и е натиснал надолу във водата. Мачайче. Значи, това е много по-трудно, отколкото Това възгледа покъртително е мен. не беше преди. Това е страшно за гледане. Това е по-страшно от пиме в трончетата. Више! Това, представи си това да те погледне в тъмното, докато ставаш да пикаеш 4 сутринта. Валя, аз не само ще се напикаеш, се да сера. Смисъл, това ако ма погледне, братле, ще се почуда дали не трябва да отида да живея в Каспичан. Айде да ни ходим в Каспичан. Освен да бием моне. Да. Повърна бе, хора. Да повърна. Откъде дойде контекста не мога да дишам, ще да повърна. Това ли е нормално? Вече бах плоскали. Сега. Предизвикателството на живота ми ще бъде да ви държа и да правя крака. Да. Объркан съм, абсолютно да. Защото в Реал много съм зле. Личи ти, аз съм още по-зле. Не, спреди. Не, ще се удавя. Ще се удавя и телефона ще удавя. Нали знаеш, че iPhone вече е водоустойчив? iPhone-ите са водоустойчиви, Валя, от коя година? Това вече не мога да ти кажа, защото... 2012, ако не се лъжа, 2014, нещо е такова. Тогава горе-долу, нали? Да, тогава сега вече са фул водоустойчиви. Аз може да успея, ама... Са фул водостойчиви, сам те знаят. Ако го натопиш в чаша или го измиеш на чешмата, няма да го убиеш. Най-вероятно. Нищо няма да стане. Не ми се рискува, честно да ви кажа. Ама аз сега като си гледам техниката ми, че аз съм бруталка, бе. Бруталка, бе! Хай си царачта! Тя някой ден ще се смени пола и ще стане хикен-штикен. Бруталка. Бруталка! Нали отидохме... Как отидохме да плувам се... Какво? Има нещо, което само пловците ще разберат. Надявам се да има такива днеска в този. Нека аз не се смятам за гига добър пловец, обаче мога да плувам. Мога да плувам до толкова. Да, и мога да оживея, ако стане нещо. Клип. Ама чувството сутрин като си плувал и след това като се оправяш и като излезеш, просто незаменимо нещо. И като пръднеш веднъж. Аз искам да се убия след като съм плувал сутрин на 2 дни без съня, братле, пукал Red Bull преди това. Разбираш ли? Въпрос. Да. Защо си плувал и си пил Red Bull? Ходихме... Добре, искам ли да разправя история или не искам да разправя история, защото тук Рончето е много виновна за това, което се случи. Ако историята не е 3 дена, може. Не е 3 дена, разбира се, в рамките на 6 часа. Тя ми казва, че... Тя ми казва, че ще се видим, аз чакам като тапанар час и половина. Аз чакам като тапанар час и половина, после ми пише, че отива да спи. И после аз решавам да си отворя Тиндъра и да видя какво се случва. Точно си набирам някаква кака и решаваме цяла нощ да обикаляме Велинград и да правим тъпоти. Защото ако отидеш в Велинград и решаваме, че ще правим секс в басейна на хотела. Мисля, че разбрах какво се е случило точно. Няма нищо друго на света, какво ли не съм тренирала и какво ли не съм пробвала, което да се сравни с това нещо.
Просто Тя е Лилия Начкова 2.0. А това е още малко слава, да. Ще важи твоето твърдение. не знам, целият ми живот е плуване и Целият ми живот е плуване простотия. Валя, на теб целият ти живот, знаеш какво е? Fortnite кола монстър. Правилно. И он е тапанар, дето той вика да му инсталирах Майнкрафта. колкото виждам ще си остане и Правилно. плуване. Така че, да, А къде е оня БТ филмара? днеска ще ходим на фитнес заедно с Антони, така че днес Антони Джошуа. Коя? Антони, къде си? Аз се окажа Антонио Мангала от съседната махала. Не имаме един Антонио Мангала, братле, тук редовно. Между другото, един път си отмъкнах 1950 яйка за 30 лева от този мадик. И после напуснах на 80. Даже и за 50 щях да се навия да я продам. ще имаме 2 тренировки. Така че, днеска ще бъде един много активен ден. И то моите дни, как обикновено, Валя, знаеш ли как почва един мой ден? О, Почва в 6 часа сутринта и приключва на другия ден в 6 часа, и приключва понякога на по-другия ден в 6 часа сутринта. Тъй като подредих цялата стая перфектно, с гардеробите с Той май си е тръгнал от те. Безхарактерен МБТ филмар. Може? В смисъл, видяла му се... Валя, как се водеше, бе? Видяла му се твърде скъпа жена. Така ще го кажем. Стая ли? правилно. Твърде скъпа жена. всичко. Реших да слезна да хапна малко. Какво да хапнеш? Да полапаш малко пишки ли? И Завиждаш ли? Няма, който ни завижда. протеинов шейк с Пинов шейк с сперма от сьомга. банани, Почти оцелих. фъстъчено масло, Ужас. И после 4 дена не мога да излезем от тоалетната. пише, че е супер Юпи. Йей! протеин шейк и е супер вкусен. Вчера го ядох сам, Отврат. Искаш да... Чакай. Тя знае какво слагат в постъченото масло или... Добре. Явно не. че аз поръчах и за ядене сандвич. Така че няма да мога да го изпия. Ама да имам нещо там Аз си поръчах и за ядене сандвич. Какво? Тя така как е лауреат. да пия. Хора. Много е добър. Не съм. Естествено, че е много добър от. Много е добър. Взела съм с книгата. Така че сядам да си почитам. И след Тия, които четат книги навънка, са ми супер странни. Не знам ти какво мнение имаш за тия хора. За мен, братле, как седеш да четеш книга навън? Или манга, или комикс навън? Не знам. Аз искам да се инвестигейтна в историята. Какво се случва? Навън птиците, братле, слънцето ми пече. Умирам от жега и от студ по някой път. малко като ми дойде сандвича, ще го направя. Да, и по някой път, като вънка е замръзнало, Валя, ти решеш да седеш да четеш книга навън в замръзналото време. Гениално. Да, аз съм сигурен, че да седна, но баща. Как няма да ида да седна навън? Да, нали? Тейсте си на него. Ама много ми пече, не мога. Мисля, че си ти. Хора, това е сандвич. Не. Я прави да го изимитираш. Аз не чух. Ама много ми пече, не мога. Хора, това е сандвича ми. Брат, това прилича на подметка. Моля, какъв е то? Това са едно Това е една люлка. капка, бе. Това е 2 хапки макс. А там Боруля какво прави тук? Откъде се спална? Тук... Са те къде са на почивка? Майна те и чувате. Име толкова малко храната, братле, това е 2 пъти по-малко от ръката ми. В смисъл, това е не на половината на ръката ми, това е на 20% от ръката ми. Валя, това го изяждам за точно 3 хапки преди да стане и да го размажа в главата. Айде сега, стей жената ме, брат. Пусти жената, бе. Това е сандвича ми. Как? Искаш ли да направим анализ на сандвича? Това кюфте ли е? Не е кюфте. Така, доматен сос, нещо дет наподобя стиране. И
и дома да има там, защото иначе трябва да има вкус сандвич. Ай, Пуешко. Съзнавам, че Бога ми е много скучен без Антони. Брат, Без Антони! на то да му... Това е оня локалния филмар, братле, на този искам някой да му сложи субтитри. Аз не го разбрах какво говори. Ти не знам дали го разбираше, като го гледахме онова. Хайде. Там говори просто, че без него какво ще правя? Ето не иска бюджета е по тъп, братле. Не съм много съгласен, тук по-скоро това са тия гадните хотели, дето са супер скъпи, братле, и храната в тях е по едно такова сендвичле. Същото е... Като healthy junk food е. Като healthy junk Минало food. там. Минало покрай healthy junk food. М. А тия хотели са... Не знам, на мен е такива гнусни, затворени комплекси, братле, за почивка са ми гнусни. Да живея в такова нещо съм окей, обаче хотела да ми е затворен комплекс за почивка ми бяга от тук, братле. Емилите! Го, Антонио! Не си игра, защото му се разходят всяко. Там има едно кафе. Чакай. Каква връзка в контекста на видеото имаше това? Тук го обясня. Ще купя кафе. Виждаш какво прави? Оп. Ай. Така, Валя, това е на кокошките храната. Май. Едно време, като имахме кокошки, са ми разправили, че съм дали такова, нали? А това тук моля да ми кажеш ти какво е, защото съм объркан. Милички, Валя. Той май се тръгна. Топ книга. Каква топ книга, бе? Единствената топ книга, която бих чел е как да се самоубия по 12 различни начина, около 700 страници минимум. 10. Какво? Пъпка. Пупка. 20 от 10. Най-накрая изпълниха моите желания, Валю. Тук ли си? Ало? Но, Дискорд да умре. Дето ето топа не е тук. Но най-накрая изпълниха моите желания. Сложиха му на този маняк субтитри, защото аз нищо не му разбирах. И почвам аз да се чувствам тъпе пичове, като не му разбирам нищо. Разбирате ли? Сутрешна рутина. Обудна. Здравейте хора, последните 2 дни правих пътека, освен че Пътека си правила, моето момиче. И знам. Тя не мога да плува, камо ли да ходи. плувах. Всеки ден правя по 1 час. Поне. Но сега ще плувам втори път тази седмица, което Втори път. Не мога. Аз се отказвам английски. от последните 6-7 години е много. Така че, да, смятам да ходя да плувам от време на време, че не мога да изкарам 1 километър тренировка. Това е много 1 километър тренировка, братле. Как не мога да изкараш 1 километър тренировка? Това е елементарно. страшно. Така че се опитваме сега да плуваме за дължина. За дължина. Братле, аз мога да... Айде мъквам. За обем, за километри, отколкото за това да бързам, защото то ще се стане с времето. Така Да, не трябва да бързате, деца. Помнете какво са казали Калоян Евгениев и Кристиян Горянов. че да се върнем в някаква прилична форма горе. Да се върнем в някаква прилична форма. И това ми е целта. Пилатес ще правя тези дни най-вероятно, ще видим. И хората тук са супер мили. Между другото, виждат ме, че снимам и ми се радват. Днес да Брат, хората се чудат какво става. Добре. ме гледат гадно. Много сладки. Не са много са сладки. Да, излезнала ми е пупка. Това ми е най-големия проблем в момента, колкото и повърхностно да звучи. Това ми е Брат, когато живота ти е до... Най-големия ми проблем, че ми е излязла пъпка на лицето, тогава всичко друго ви е уредено. Да знаете. Гайс, басейна днес е празен, понеже е ден за жените. И какво като е ден за жените? Днес плуват
следват само жени. Дори има за ограденост да не може мъж по никаква случайност да не може да види какво се случва. Чакайте, че май ще ми се кара, че снимам. Знам, че съм изумително красива. Но тук има топла вана. И какво? Аз не мога да... Абе, маняк, тя го турне прави или си снима почивката. Аз почвам да се объркам. Няма шанс да вляза, защото пари ужасно много. Това ми е лимита. Оле, малеле. Брат, това е за OnlyFans, това не е за YouTube. Положението е Старие, чукарие, шай чукарие. Тя е точно в басейна, между другото, ето го Много е важно да знаем кое къде е. Това е от изключителна важност. басейна. Имаме прогрес. Стигаме И аз имам прогрес от към деградация. до тук съм влезнала, толкова е добре. Мисля, че по лицето ми разбирате какво преживях. Аз преживявам същото в момента. Сама си го причиних. Плувам по 1 километър, гайс. По 1 километър плува тя. Вие чухте нея. Аз потресен. Плувала съм 8. Не съм по... Не. Много ще го кажа. Държа да го кажа. С суха И аз държа да го кажа. тренировка, Така да го кажеш. 1 час бягане. С суха тренировка. 1 час бягане. Съм плувала. Аз направо Аз объркам. нямам думи да опиша тая болка, която изписва всеки пловец всеки ден. Брат, аз изпитвам мозъчна тъпотия. Най-вече. Обаче със сигурност има прогрес. Предния път бях мега зле. Сега 1 километър със сигурност. Така, нека се гримираме заедно, понеже имам да снимам контент. И аз имам да снимам контент. Искам да гледам как тя се гримира. Искам да гледаме Калоян Евгениев и Кристиян Горянов и да играем евентуално Fortnite. И след това имам да ходя на фитнес. Така че няма да Ма какъв фитнес, бе, леля! е някакъв много вау грим. Ами Нали вече ходи на фитнес, аз съм объркан. нещо по-така прилично, въпреки че аз в момента доста си харесвам. Брат, тая кака е? Това е някакъв Lil Pimmy type shit контент, който ми допада. Кожата, като изключим тази пъпка, всичко друго Разбрах, че имаш пъпка. е alright. Темата, която искам да подхвана, Alright, all night. ще бъде необичайният хейт за мен Foxymation. в TikTok. TikTok. Защо? Човек, аз съм потресен. Защото блокирам по 40-50 Иха! Това е много... фейк профила на ден. Някой се е взел да е спам бот в акаунта ли? Нещо е такова. Абсолютно Ма защо мен не ме спомена? Аз съм топ 1 хейтера. без да преувеличавам са толкова. Просто не съм преувеличила и за секунда в числото. Разбирате ли? Знаете ли какво? И какво пишат? Ти си курва. Не. Ти си курва. Не. Чек, вие виждали ли сте хейтерите в TikTok? Смисъл, там са най-неграмотните от най-простите. Значи 50 фейк профила, които са Йо. направени на деня. Защото Какво? 50? Чакай. Вие реалистично знаете ли колко са 50 фейк профила на ден? няма нищо репоснато. И то се вижда, че е направен днес като фейк профил. И то само и само за да ми се напише ти си грозна. Добре, това е субективно мнение. И аз съм като първо аз знам, Ако трябва да съм честен, аз не смятам за особено красива точно така. че не съм грозна. Съм някак Мисля, става, ама... някакво... да ме засегнеш. Има и по-красиви. Второ, ти си обща. О, чакай. Тук, deep type shit. Добре. Ти си обща, вика.
what the fuck? В смисъл, Аз съм разочарован до момента. такъв. Искам да говоря за тази тема, заради... Значи някакви хората псуват в TikTok, споко. И мене ме псуват в TikTok. Човек, вие познате мене, какво ми говорят в TikTok, като става някой коментар, че Цанов е нещастник или нещо е такова, братле, те ми ибават майката. едно нещо. Единствено. И то е това, че хората не искат да качват заради такива издънки на живота. Заради хора, които дори не могат да застанат зад името. Брат, има някакви дет, не мога да си напишат името в TikTok, ако ми лафиш. И да ти кажат, Не знам защо в момента говорим за TikTok, точно вече в TikTok има хора, които не могат да си напишат името. окей, ти Съгласен. ставаш. Братле, Вало, разочарован съм. Каза днес ще си говорим за хейта и след това каза в TikTok. Минус реп. Минус реп. И тя в момента говори как блокирала някакви профили, де ти писали, че е грозна. Че за хубаво ли се има? И аз това си казах. Воля, искам малко да се далечим от контекста на видеото, обаче искам да разкажеш твоите странични ефекти от гледането на едночасовото видео на Люк Пими. И как забравя къде са ти гащите. Значи, набързо да кажем. Преди малко, преди горе до половин час, излизам аз и обличам аз един ацук и едно яки. Връщам се след това и се обличам се, нали, гледам, че съм по тениска. След това почвам да си търся къс сега ще стаята и накрая разбирам, че аз съм ги бил обул. За това хора, не гледайте или опием повече от 10 минути на ден. Да, даже 10 минути пак са малко много. Моите странични ефекти са, че тръгвам да си вадя тъмнел за клипа за утре. И нещо, целият YouTube е супер лагав. И братле, Валя, века ти какво теглиш? И аз съм като ме нищо и изведнъж гледам, че тегля GTA 5. Аз ми казвам, това видео имаше странични ефекти върху два мани. Трябва да питам Ананас как е между другото. И Батман. Нали, това е мое мнение, въпреки че никой не го интересува тяхното мнение. Ти беше с нас по време на това видео. Има ли някакви странични ефекти върху тебе? По принцип, не случайно са коментиращи. Да, това просто не мога да го разбера, няма и да... Ма как се... Добре, чакай сега. Как се правят 50 профила в TikTok на ден, за да ти пишат, че си грозна? Кой би се занимава с това нещо? Знам, че има някакви тъпи хора в TikTok, ама точно да се занимаваш с... да правиш фейк профили, да хейтиш някакви хора, това е... Това от мен, ако някой Валю не би плаща, не би го правил. Умно е. Не знам дали би го правил, ама явно не. го разберам. И хората не качват заради това. Братле, аз не качвам, защото не разбирам алгоритъма в TikTok да ми бута видеята. Защото си мисля, че коментарите имат някаква стойност, а пък че... Да, коментарите имат стойност, Леля. Макар че тя не бие Леля, тя ми е кака. Не знам защо я викам Леля, ама ме дразни. Коментарите бутат видеото. Тоест, колкото повече коментари има едно видео, толкова повече YouTube го бута и го харесва. Честно да ви кажа, мене Без значение дали е хейт видео. Даже ако е хейт, е по-добре. цяло лято ме обиждаха и ми се подиграваха, че Аджиба работя на две работи. И ти го чу, нали? Ало? Че работи на две работи. Да. И какво като работи на две работи? Братле, ако иска да работи на 100 работи. Защото съм шматка. Ми даш матка си. Тя сама се закопа по-ниско. И защото не съм си хванала някой богаташ. Еми така е, да, не си фанала богаташ. Да си е фанала от милиардер. А пък сега, От като ми се милиардер. получават нещата с Антони, Антони Джошуа. а тия същите хора ми пишат, че съм обща. Ами да, общо си. То не пречи. В смисъл, едното не изключва другото. Това не са взаимоизключващи се неща. Защото съм учила в Абу Даби и те по принцип са свикнали всички жени, които отидат някъде, че са проститутки, нали? Освен, че Съгласен. Това е Comedy Gold по различен начин. Всяка една минута от тази арка във видеото. чалга певиците, които те толкова много уважават.
Брат, те, нали? Аз не знам да не знам, обаче Азис прибира по 70 хиляди лева на участие. Въпреки, че са единствените проститутки. Вало, знаеш ли колко прибира Преслава на участие? Май много. Около 30к. Така че, маняк, аз не знам какви пари трябва да й дадат на Преслава, че да се шиба с някой. В смисъл, братле, те трябва да й дадат Вало по минимум 800 хиляди лева за един път. Не говорим да ти е приятелка системно. Защото ако не си качва приятеля, мисля, че да няма такъв или пък има просто Как ти си качваш приятеля? Виждали сме го. И аз съм потресен от този пич. Или само мене този пич ме дразни. са няколко. Така че да, не говоря за всички чалгаджийки, разбира се. Добре, за по-голямата част. Добре, за кои говори? Айде за... Тук ще ме нахраниш, обаче може да се съгласа за някои чалга певици. Примерно? Защо да захрана? Де да знаеш, защото, примерно, не котенцето не е чалга певица, нали? Тя пее ли чалгата? Копета. Не, май не е чалга. Асимилирам, че котенцето... Нека хората в коментарите напишат. Да. Какво пее котенцето? Наистина, защото аз не слушам котенцето и не съм много голям фен точно конкретно на нея. Аз съм фен на брат, напоследък слушам чалга от 2015. Много вярно. Примерно бих се съгласил, че Андрея е проститутка, между другото. Може. Тук не е изключено. Обаче, братле, повечето чалга певици изкарват вано... За един месец повечето чалга певици изкарват 5 пъти, отколкото аз изкарвам за година. Може би и за 2. Има хора, за които съм абсолютно убедена, че не са паднали така толкова долу. Няма значение, всеки си избира пътя, но това, което искам да кажа е, че хората никога няма да са доволни. Как сте... Няката не е виждала Костов. Валя, хората, как стигнахме от чалга певиците са проститутки до хората никога няма да са двойни. Хората ти пишат неща, които знаеш, че не са така. И въпреки всичко ти Верно, по някой път ми да. Ти градивна критика, аз моите торки си ги обичам. трябва да се защитиш, нали? Не можеш да се Чат вече сте орки. защитиш и да мълчиш, само че то не можеш да се защитиш. Така че си изберете. Дали искате да обичате себе си и да не слушате другите хора, защото цял живот някой Ти ако слушаш другите хора, как аз си за затвора? Според мен и моите разбирания. ще ви казва нещо. Цял живот някой ще ви казва, че вие не трябва да правите нещо. Ами първо погледнете живота на този човек. Чакай се, цял живот някой ще ви казва, че трябва да не правите нещо. Просто го прави за какво да му гледам живота, не ме интересува. Моля? Това е най-бейсик правилото. Не, това не е. Маля е тази да спре да дава лайф адвайс на секундата. Брат, как ще гледаш живота на другите хора? Гледаш единствено себе си в този живот. На никой не му пука. Не трябва да ти пука кой какво прави. Погледнете живота на този човек и се замислете, ами аз искам ли да живея като него? Няма пък. Искам ли да работя? Боли ме хуя кой какво работи, кой за какви пари си дава задника. Валя, например, до теб интересува ли такова за какви пари си дава задника? Не. Честно казвам, и мен не. Освен ако не са 1,5 милиона евро. По 12 часа на ден. Искам ли да съм нещастна в собствената си кожа? Кека, имаш късмет, че в момента няма RAM памети, иначе в момента може би щях да сгубя компютър или да игра в Fortnite, но да и да стримвам. Искам ли... Няма нищо лошо да работиш по 12 часа на ден. Но погледнете неговия живот първо и след това... Не. Първо гледате себе си и гледате другите, ако остане време. Сами решите дали да взимате съвет. Правилно. Защото всеки има индивидуално написан път и съдба. Никой няма индивидуално написано нищо, леля. Всеки сам си отговорен за това, което си направи. В смисъл, не всичко е предначертано. Които трябва да се следват. И ако те... Тоест, Валя, дай да следваш линията на вашите. Вашите са бедни и ти си беден по тази логика. Това казвам. Аз това чувам.
те дърпа на някъде. Гошо, дето ти е написал, че си обща, защото аз Не съм аз. Аз не пиша такива работи. Аз съм креативен в коментарите, между другото. Обикновено. Имаше една бацка Валя, дето беше написала: не е готино да се подиграваме на чуждите фамилии. Аз отдолу. Как аз знаеш ли кой е Божидар Богомилов Бойчев? И ми изтре коментара, мама и неба. Аджиба си решила да подкрепиш приятеля си и да си с него в Абу Даби, вместо да си я взимат в България. Ама той плаща всичко. Ами Гошо няма никаква валидност на това, което аз съм и Не, аз просто ще изкарам малко гледания на нейн гръб. Не ме интересува кой къде се набира в момента. Добре, Гошо. Добре? думите му пък още по-малко имат някаква стойност за мен. Ма така не е комфортно и носталгично. Така че, guys, please, ако искате да качвате, just do it. Ако не може да понесете коментари, спрете си коментарите, докато не се почувствате уверени. Брат, няма да си спра коментарите, лут ли си нещо колко... Знаеш ли, по някой път се забавлявам, като им чета глупостите. В смисъл, умна ли си? Аз мисля, Валя, че на хейта, който отправят хората към нея, тя трябва да се забавлява. На повечето. Това Особено докато справя песни грешки. е всичко, което искам да кажа, защото доста хора се загубиха, доста яки инфлуенсърки се загубиха заради фейк профили, фейк коментари, Искам примери. заради злоба. И, Ако каже Диона, и честно казвам е тъжно. Защото хората, които пишат, никога няма да могат да стъпят в обувките на този човек и да се престрашат да качат нещо, защото са толкова комплексирани. много ме кефи Валя, как тя обясня как хората я хейтват и не го качват никъде и аз ще си кача реакцията на Пук. Това е най-контравършъл нещото в цялата ситуация. Моята реакция ще излезе по някое време другата седмица. Че в някой момент могат да не изглеждат точно така, както искат, че те просто никога няма да направят тази стъпка. So, the point here is... Ой, говори на български, да не дойда да ти обърна за хапката. Тя е в Абу Даби и първо трябва да бием Антони. Ама... Джошуа ли? Не, он е МБТ филмара. Не. Изи. Бъдете хората с фейк коментарите, Фейк коментари. защото insane да не можеш да застанеш зад името girl и да ми напишеш I don't like you. Ако ме го напише някой, аз просто ще гледам странно. Това наистина е страшно и говори много зле за обществото. А пък Брат, ти говориш много за обществото, не така как те гледам. Вече аз говоря по-добре, ама аз седнал ли съм да обяснявам кой на кой живота да гледа. Аз просто си казвам мнението на тези такива тапанари. За съжалявам, много нуд. Гайс, не може това да ни е инфлуенс стандарт. аз съм абсолютно убедена, че има големи хора, които го правят. И Костов. Той не е голям човек. само на размери, той е как беше, 10 на 2. Не, Може би това на 10. да. Коцен тапанари, извинявам се. не бъдете от тези хора, не бъдете хейтери, само се мотивирайте. Ако Няма пък. нещо не ви се получава, пробвайте друго, но Няма. Не, ще си бутам до края с реакцията. Бал съм ти майката. аз съм го приела. В момента, в който съм решила, че аз искам да качам, съм го приела и съм готова за това Добре. някой да ме обижда. Поне не се държи тъпо. Защото... Да, но просто знам, че малкото аз би се чувствала абсолютно Я спри. Защото, да. Няма пак. Не ще бъде. Не, ще бъде абсолютно не. разкъртена от всичко, което се пише, защото тя сама за себе си знае. Скъртена. Брат, ако ти пука какво пишат хората в коментарите, бягай от интернет. В смисъл, интернет не е за теб. Че това не е тя. Тя не е обща, тя не е грозна, тя
не е по-малко значима, защото някой си там не е доволен как са развили нещата в живота му. Ма това какво общо има с някаква курва? Аз пак не мога да... Това ми е грима. Сега Аз ти казвам, тази гледа още повече Лил Пим, отколкото тия двамата с тебе. Смисъл, как от някаква обща в TikTok стигнахме до... Това ми е грима. ще се напръскам. Няма пък. Няма да се напръскаш. Ако се напръска с отрова за хлебарки, ще е скандално. Съгласен. И ще се сложа една спирала и ще приключа с С видеото. Не, има още. този грим и тези обяснения, които Време беше. само тези в YouTube заслужават. Аз се надявам повече да не се повтори. Защото са реал. Това закусвам. Брат, каква там миниатюрна закуска? Нали, че преди обяд, то аз не знам, не то, преди да ядеш главното, ядеш нещо малко. Ей, Нали, такова, да. го е. Време Аз така го разбирам. Това е нещо като крема сирене и си го слагам върху филиката. И да. И това прилича на трава. Мъх. Изповръщан от кон. Повръщане от пими. Това е авокадо. Минала покрай авокадо. С нар. Това е адвокадо. Авокадо. Не е лоша тази филика, моята си ми харесва повече. Искам да видя какво снимам. Тази филика, моята си ми харесва повече. Това iPhone, нали? О, не може да зумна толкова, ама сигурно. Аз не мисля, че тази как има мозъчен капацитет да изкара файл от SD карта. Трети ден тази седмица, не иска, ще се напънем и ще направим 1800 метра. Днеска ще се напънем и ще се насерем, така, добре. Имаше един мангал, дето се изстра в басейна веднъж. Сигурно си бил. Не, то беше бъдат цигане. Няма да умра, ще се справя. Басейна пак е празен, има един Няма да умреш, ще се справя. Воля, това звучи, сега да ще правя анален секс след малко. човек. Аз си чувствам, че предиктвам някакви работи, смисъл, братле, предиктвам ги с години преди да се случат. Много ми е трудно. Много ми е трудно да се върна към тая ужасна сган. Воло, това го режа без никакъв контекст за TikTok. Даже не знам как да се изразя. Колкото го обичам, Колко толкова съм- го мразя. Да. Дефинирай ми думата сган. Противен, може би Костов, Коцен, нещо е такова? Да, не знам тя какво иска да каже. Това е toxic relationship. Каката не знае какво е toxic relationship. Така, направила съм 1000 метра. Като си направих серията, част Забелязваш ли какво се объркал тук? Погледни кожата тук, погледни кожата тук. от нея. Имах 8 по 100. Направила съм 3 по 100. 2 по 100 на едно место. I'm dying. Наистина казвам го рад. Dying. Аз умирам. Ба. Аз по Дори тата не мога говорила. Аз ти казвам, та има някаква роднинска връзка с Лил Пими. тъвам, ама плувам въпреки всичко. Аз не мога да спортувам, но плувам въпреки всичко. Вало, аз не мога да игра в Fortnite. Да игра в Fortnite. Нещо. Мито. Наистина, И напоследък даже такера. Да. тия 6-7 години, дете съм плувала баяла. Брат, ти да не плуваш, маняк, аз тичам около 2 км на ден. Вало, аз сега, ако се хвърля в някой басейн, мога да направя 1800 метра горе-долу без проблем. Се отразили, но да. Аз съм активен. През тия 6-7 години не си била активна физически или какво?
Легло ли е било? Да, смисъл. Как не мога да направиш 1800 метра плуване? Да не говорим, че се повръща супер много. Наистина не говорим за това. Има Да. цял басейн с вода. Кота бърка да се изповръщаш вътре. Голяма работа. Ще ги... 1500 метра. Пюр енгър. Пюр мъка. Ами аз не мога да разбера какво иска да каже. Чеки имам чувството, че тая има по-ADHD мозък от мен. Спокойно, няма нейната музика, Валя се оригва на бакграунд. Не, това не е от мен. Не е ли в тебе? Не е от мен това. Това се слушам някакъв поп, как чете молитвата на висок говорител. Някой Валя, като каза поп, разказвал ли съм ти единствения път, в който са ме гонили от църква? Не, ти вече си нереален. Брат, пича, не му се разбираше какво говори и му го казах 4 пъти, че не му разбирам нищо. И накрая реши да го замера с тетрадката от раницата ми. Вало, радвай се, че не набарях видеокартата. вие... Това е инсейн. Това е инсейн плуване с колко е. Няма нещо, което да се сравни с това. Разбирате ли? Няма. Просто... Напротив, има. Fortnite! Има. Не, знаеш какво? Какво е? Веднага мога да ти кажа. Краш бута на катализатор. Бягането на 2 км на секунда. Вало, знаеш ли кой е по-бърз? От цигани с телевизор. Брат, пусни самцунато. И с стойката, и с дивана. Днес ще се пека. Бак скучен ден. Днес няма да тренирам повече, защото утре имам пилатес. Ама, цял ден ли ще се пече? В смисъл от сутринта от 12:00 до 12:00. Ще се пече като напиме кебабчета с макароните. Цял ден. Утре ще помоля на пилатеса да заснема някои неща. Няма да я дадат. Вече не ме е срам. Жената ми е приятелка, пък и то няма да има други хора. Вече не ме е срам. Така че утре ще ги помолим да снимам нещо. Да стига снима хората! Аз като стана баба ще ходя само на такива неща. Моля. Нон-стоп. О. Казвам ви. Аз Още съм малко. Аз не знам дали каката да, обаче още има варианта за Трета световна. В смисъл, като станеш баба, ти първа, да. Подвижната баба, Добре. обаче защитено. Нали, във водичка, на мекичко. На мекичко. Да. Моля? Виж как снима бабите, бе. Да, ма. Така, поръчах си кокосова вода. Каква е разликата с обикновената вода? И те наистина ми го носят в кокос. Обеле. Какво да ти го носят на тенекия? Не мога. Воля, не мога, братле. Тъй, че Смисъл, някои хора трябва да им се забрани да говорят, според мен. Нали, сега. са белили кокоса и са го дълбали най-вероятно. Той тебе са те дълбали така, като гледам. И не е толкова гадно, колкото е по магазините. Много е Добре. яко. Чакайте да ви го снимам хубаво, да е кокоса. Валя, нали знаеш вица за млякото от кокос? Нещо е такова положението. Ди, какво се! Еми да, толкова да ви го снимам. Кокос. Обелен. Поръчала съм Айде, на Антони бе, аз подарък мисля, че не е за обелен. Свети Валентин. Сега слизам да го Аха. взема. Светим Валенти. Свети Валенти, братле. Това го написа. Този празник е измислен от един професор педерас, тире дебелак, тире доцент, който може да пише, знае 16 различни езика, знае 12 езика за програмиране, помагал е да коди чат GPT.
Да продължаваме да изберем неговите велики постижения, Валя, защото този е... Джемина е негов. Джемина е потенциално негов, да. Илон Мъск му е баща. Не, Пепски му е баща. Стига. Добре, Илон Мъск му е степ мами. Може. Ще му го дам днеска. Защото няма да Няма, мога да пък утре издържа ще да го не дадеш. дам. Да? Обаче той Утре ще много го искаше даде. нещо такова. И тук виждаш ли битрета как е усредно, не от мене. Просто забрави да си купи. Заради това аз просто нямаше какво друго да му взема, освен това. Така че сега ще ви го покажа. Ако не е Fortnite Bundle или някаква игра, то пиче халка. Количка с дистанционно. Сериозно. Не бе, това е Лего. Лего признавам само ръкавицата на Танос. Защото може да си я бил на среден пръст. Как е Формула 1 Мерцедес. Като Формула 1. Влиза в моето легло. Магистрала. AMG. Е, Нали? MG. BMW. Как AMG бе, кака Мерцедес? Нали това съм поръчала? Да. Я не знам кой поръчва милата брат. Май мега яко. Много Само се голф. зарадвам. Само голфо. Гайс, знаете ли какво прави моят голф в Need for Speed? Как ми дава да валя гадното BMW? Не Много, BMW. много се зарадвам. Е се тая. Ма гадния голф 320 коня заводско. Има две такива. Тук му се разбира какво говори. Най-накрая. Ще сложила телефона до устата му. Да, а преди малко беше сложил субтитри. Ма какви са не зная. А? Добро утро, гайста, Свети Валентин. Отивам да си махам апойнтмента за пилатеса. Защото... На Свети знаете кой Валентин? вчера На Свети Валентин. поболя главата? О, не! Знам какво е станало вчера след бирала. Мисля, че и ти се сещаш. Заспа в 9 часа. Събудих се Охо. няколко пъти. Те мъжа бърсва. Обаче с такава булка. Ама тя такава булка в главата. Мислех, че ще почна даже да връщам от болка, разбирате ли? Батман, какво не би правил с тази котка? Буги. Не, това е другото. Така. Още се толкова криви зъбите. Антон слезе да взима нещо. И аз предполагам какво. Защото сме с един револют все пак, ама... Как сте се... Той играе в FIFA. Не знам дали виждаш какво има на телевизора. Това е FIFA. Брат, Да, знам. с един револют. Как мога да сте с един револют? Нямам проблем да пращам пари на жената, ама братле, да ми ползва, чак да ми ползва революта, това е малко нагло. Айде сега ще видим. О, не. Хора, забравила съм да снимам реакцията на букета. Аз мисля, че е торта. И значи е торта. Факта, че все още го пазя дори и без бомбони. А това ми е на торта, не на букет. Достатъчно. Аз много се притеснявах да не се разплачвам. Да се разплаче. Горкичката тя да не се разплаче. И Защото искам да се разплаче, като почне да говори. по принцип не се разплаках, като го видях, обаче той Йо. ми беше оставил и бележка вътре. Та когато прочетох бележката, просто седнах да рева и няма значение. Но Рева. просто наистина много се зарадвах и видях, че нищо не съм снимала. Но аз в тия моменти наистина не мога да снимам. На Свети Валентин почти нищо не съм снимала. Само на мене ли се чу? Или тя каза Свети Валенти? Не, Свети Валентин каза, обаче Валя, на Свети Валентин това, което снимал, мога да го видим в OnlyFans. Просто защото ми беше твърде хубаво, за да се сетя да извадя телефон. И бах, че филмарите. Дошли сме тук. Валя, брат, биролите са по-зли от моите бироли. Да ви вземат подарък, сме дошли. Просто си Нали ти взехме? Какво се случва тук? най-големият топ газар на света. Така.
Аз мисля, че тази е по-зле от пиленцата. Хора, взела съм си едни обувки, намерихме се с един българин по принцип в фитнеса, където ходим. И се пошибахте малко в тоалетната. И сега сме навънка с него и Кристиан. И Охо! с Кой, чакай, кой Кристиан Горянов ли? Кристиан Горянов. О, Кристиан Горянов и 15 минути пича обясня как да съседката му го троли. И сега ще ходим най-вероятно на Наргилея, но първо обикалям. На наргиле ли ще ходите? Брат, хората, които ходят на наргиле са най-кринч хората, които ще срещнете в този живот. Смисъл, Наргале? брат, вехте идиотите са тия в 99% от случаите. Малко мола. Юмари, кринджари, педали. Много Ми тъпанари, май. хубави чипици. Чепици! Бахти бабешките обувки. Брат, това, ако жената до мен го обое, е ред флаг. Не. Няма да е ред флаг. Взем на джака. Нали, брадвата и цепим главата. Да, много яко. Като котка е. Не дей, че Батман... И тук вървят бюрата. Което тя си е някаква бюра. Не, тук правят. Не знам къде вземат там материал. Мале, колко яко. Аз не знам дали тая как го знае, най-вероятно да, обаче не трябва да се снима срещу светлина, или по-скоро срещу силна светлина. В смисъл, каката явно не разбира някои работи, които се случват в фотографията. Обаче, Валя, когато светлината е по-силна, трябва да я снимаш по-далече, защото примерно в момента тази светлина ми вади очите. Или просто трябва да цъкне някъде на по-тъмно Да, на смисъл. екрана, да може камерата да фокусира на едно място. Не, или да му намали брайтнеса като едитва. В смисъл, просто фаща видеото в отделен таймлайн и му намаля брайтнеса примерно с 40%, за да изглежда по-приятно. Състезание с камили ли? Смачка и... Хора, аз забравих да ви снимам, аз просто не ставам за YouTube. Ама... Но Еми, добре, да. Да, За ли, че това хората измислили други програми сега. има и YouTube Shorts. Не. А ти за жълто-оранжевия сайт. Така става. Не бе! Абе не бе! Ми, Ай познай. TikTok. О, ти си идиот. Не се сещам наистина. OnlyFans. Фото, добре. много приятно беше там. После бяхме на вечеря с Кристианчо, другия човек го остави. С Кристиан Горянов ли? То пак как е стигнал до там? Коцен! О, коцен е. Ей! И правихме едно беби. Прави ли са бебе? Аз веднъж. Просто е... Брат, това е по-комеди голд от Лил Пими. Истина ли? Чак пък Лил Пими стига, бе. Най-ската на стигаме. Ти с коли ги гонят, смятай колко са бързи. Спринт? Еми един... Майко, изпревариха ни камилата. Не са. Абе, изпревариха измори я. се и е. Ма защо тичат? Кой ги кара да тичат? Това е, Валя, нали знаеш в казиното в GTA как залагаме таковата, залагаме на коне, мисля, че. Да, е някакъв същия спорт, обаче коне срещу, камили срещу коли. Смисъл, там някакъв такъв Саудит Арабиан булшит. Не знам, аз вълчите там, дето са на коните на бяга, всеки път залага по 50 000 чипа. И всеки път губиш. Отро хора, искам На да ви кажа. загуба по милион чипа. Уха! Фокс, знаеш ли защо котето винаги губи? Защо? Федерация му каже. Защото котето залага на черния кон. Не на черния, на другите коли залага на черния коли са много. Че съм до никъде. Всъщност, не съм точно до никъде. Басна Оставам майка, много къде малко. Много поздрави на Костов! Но И много не педал, Натан let's му go. мръзна вече това нещо, така че просто ще му направя Чакай количката. малко, по... Писарец скала ти е... Маняк. Добре, дори с него. Брат, знаем, че сте по 6 човека в един табор. Смисъл, стига, не сме тъпи, мога да мислим, мама му мръсна.
6 човека в И да един си стол. яде. 6 човека. Зазнаваш много. Добре, да 5 Добре, човека, добре. айде, се тая. Като Костов говорим за професор. Да, и го броим за трима. И това е. Обаче О, хора, Боже това са мой. 200 и колко часа. Това моя мъж ли е? Не съм много Кой си сигурна. Просто... някой ми се чува. Няма да... Тък му шах да му пусна. Приятели, тук Чичо Кирчо изяжда госпожата по-български. Ама той избяга, защото Чичо Кирчо изяжда госпожата по български. 267 часа са. 67 часа само, братле, това го сгубявам за половин час. 267. А чакай, как 267? 267 часа 267. Йо, това пак не е много. са. Имам един лего на Power Rangers, между другото, от преди 10 години сигурно, което още е сгубено. И е много яко. Това прилича на видеокарта. Между другото. Да. Ето, потвърждава. Ти даже много ме потвърди, забавлява. че прилича на видеокарта. Да. Главата. Трети ден го правя. За по Браво. един час горе-долу. Абе за 3 часа Трети ден за един час. Ти трябва да слагаш по 5 части на 1 час ли, работа? би трябвало да ви е готово. Какви 3 часа? 1 час? Но да. Може би 2. Ама е много забавно. Аз не очаквах. Аз не По-полека е. мислех, че е мега тъпотия. Забавно е. Забавно е, така че препоръчвам. Успокоява нервите. Не си вярвам. Брат, успокоява нервите. Мене, освен Кристиян Горянов, нищо не мога да ми успокои нервите по някой път. Но толкова си... Калуян Евгениев, да. Като видя как беше как беше това с карата, бе? Коя скара? Диди? Да, Диди. С карата Диди, братле. Кога не иска да кръсти едно кюфтенце Precious. Ама виж какво прави иначе. Приятели, тук Чичо Кирчо изяжда госпожата по-български. Значи Чичо Кирчо може да яде госпожата по български, ама няма да кръсти кюфте Прешас. Да, нали? Аз приключвам. Копирайт. Не, тя на видеото не е взел копирайт. Между другото, Криско 3 клипове директно. Опитах се да бъда максимално изчерпателна. Надявам се този влог да ви е харесал и ви Хареса ви. Посмях се. очаквам в следващия. Нема да й давам лайк. Но може да бра, може да й дадеш коментар. И тук коментар. Приятели, тук Чичо Кирчо. Дъга. И изяжда госпожата по български. От двата чата, кои и Искам